Христина е на 12 години, ученичка в Паисий Хилендарски. Това, което я отличава от останалите момичета, е спорта, който е избрала, а именно борба. От 3 години тя тренира с именития Христомир Бояджиев и вече му е донесла първия си медал от първото състезание, на което участва. Тренира с хъс и желание за победа над противниците, които в повечето случаи са момчета. Мечтата е да стане като Станка Златева. Първото момиче, в Казанлък първото. Те дойдоха, майката и момиченцето дойдоха и питат какви са условията за записване, какво трябва да се носи, какво се плаща. И аз обяснявам шаблонно, като за всички. И тя майката, като мислех, че става дума за някой момченце, което ще дойде после. И тя майката се обърна към младата дама и каза: "Видяли, чули, съгласна ли си?" И аз тогава така се изненадах, естествено. И резонният въпрос беше: "Що борба? Тук имаме други спортове за момичета." Каза: "Искам да стана като Станка Златева." Аз не задавах повече въпроси, казах, че е приятел. Във всяко дете има нещо, което се стои там и може така да се остане. Събуждайки се обаче този талант, трябва да попадне пък и на подходящия специалист, който да, ако не го развие изцяло, поне забележи, да го започне, да го култивира, да го полива, да се го отглежда и така. Гласувайте за мен на талантите на Казанлък.